Фубокс. Деду, ара, деду. Слухай, нямам блокчи. О, да, бокснат, нещастник, Майк бокса. Но нещастник, къде стана, бе? Падал на тиди. Ама що сме, що ме се бърка така, бе? Къде си спори, бе? Кой, но е, то мишките така се варят. Мишките така се варят. Оп, познайте, кой ще бъде бокснат, А то с курами, кое? Курами? Мука, къде си? Не, тук забирам малко дърво. Къде е под земята си, брат? Къде, бе? Да. Така се валят мишки. Тук я дай на лего, бе. Ето. Мишки. Опа, до там беше виждал. Приключваме. Пускай нов сервер. Но. Я пяра, я да паднеш отстрани ти. Оп. Между другото, ти лего си е мое. Аре, геймър. Ей, кура ми. Оп. Алла. Между другото, отново мисля, че трябва да е фул бокс. А кой тук? Деца, я малко найтис. А кой тук? Яко, тук му правя така. Не так. Найтис. Деца, рампа стана под, Същи материал, дървото. Етка. Свърши материал. Той геца почва с метал. Ко стана, някой маха дървото. Е, мапък. Оп, цък. Че с лодката ще стане, бе? Аааа, господин Курами. Ние. Аре да играем, бе. Момчета, скачам. Да, мене чакаме. Оооо, да. Лут, дръпна си лута. Коронката. Коронката. Колко арди, аре. Ще ма бейтни ще зад... Ама! Вижте групата на коса, пътко написа, бе. Той път ще дропна някои скатани, ай? Какво стана? Скатер.